Здравейте, потребители на Expensive TV, аз съм Миро и ще снимаме днес първия епизод на играта Commandos Strike Force. Да. Та да започваме, първо ще направим нов профил, тези са набратни, аз не съм играл в играта. Започваме как ще се казва профила, аз се дъхвам Уди. Окей. Да започваме с първата мисия от играта. Behind Enemy Lines. Play Mission. Мисия норма. Тъга, който иска да ползира и да прочете какво пише за човека на име Нази. Дали ние сме Нази? Кой е Нази? Кученце. Франция, 1940. Окупирана територия. Или нещо такова. Кой ги убива? Ние не сме Нази. Откъм двама с кожа крана. Мускула. Как гледа нагоре? Last member of Strike Force is Colonel George Brown. He's the boss. What the Colonel says, he goes. He's what you call a front-line spy. Give him an enemy uniform, and I'm sure he'd make it all the way to Berlin undetected. We're Strike Force. The enemy fear us. Той знае, че участва в играта. Да, спича. Не, всъщност не съм сигурен. Какво ще правим? Цей. Ето и го гледам. Гад, брат ми, да? Мале! Той му го вкара! Да, не проблем. И теб да ти го вкараме? Кой ще ти го вкараме? Хубаво до пето. Не, той всъщност майчо в кръста го. Не съм сигурен. Абе, бе! Бихме ли каската? От тук. Не. Малко да рай времето. Аз мога плувам. Как замръзна водата. Той до момента играта ми вари оптимизиращо. Така да се изрази. Предавам кашка. Съм добър. Аз съм баси проту. Като юсам. Просто HP. Айга на хил. Битна ли шапката? Ти пушиш, ти си наркоман, имаш черни дробове и ще ти пръсна кофата. Добре върви играта за сега, без лак. Звучи якъв, да. А не скочвам в нея. Бомба! Може че ли аз съм от тук? Сега ще ударим един спринт. Ко беше? Той спи. Да, само да кажа, за трети път се опитвам да снимам клипа, само защото не си чувам на бандикам. Крап съм избъгал. Дали изчакам да случи като снимам. Нам трябва да ги спасим. Well done, switch the external view. Не ми трябва. Check your radar to monitor enemy alert stops.
Да гледам пред едно колас. Не пишеш. Човек. Виж как се ме между двете очи. Ага. Земетресение. Брррр. Те да започваме. Ой! Майко! Къде иде? Сложи? Аз съм много след. Къде си? Къш! Защо не дураш? Вече има опит. Моля, той тук дойде. Изгуби си цял планто. Нямаме, виж. Не кача птиците. Че мога да се кача? Чукай. Уши. Пами това! Май няма друг. Да видим какво е. Има някой... О, какъв хубав обор. Няма значение да продължавам. Отгоре ми е странен компас. Лампа. Вижте през стъклата е там. Ето там. Виж как да става странно ножа. Вижте. Enter Keyhole View. Да гледам през ключалка. Уляля! Каква кръща. Да. Започваме. Пистолета. О, да. О! Вече има две. Springfield. Ало. Взяваме 5. Сега продължаваме. Къде бяха? Вижте са тази стая. Никой не намърда! Това е обър! Ой, моля. Нека ме чу. Къде си беше? Тук няма книжката. Аз съм шпанца. Аз виждам. Защо го убия с наша крака? Не умря. Пронизах му пишката. Никъде не мърда. Ето ги. Hello, boys. This is a rescue. Grab some weapons and get outside. I saw a Nazi convoy heading this way. I'll go upstairs. Чувам камион. Винигаме. Клик. И да видим какво ще стане в това място. Красиво, красноречиво селище. Ще обърна през колата. Не го любих. Много двама. Няма патрони. Не е други. Къде сме? Вижте нашите страшни трепата. Моля. Финален патрон. Аз имам пушка. Къде? Село Бузлуджа! Разделяме се с финалната катсцена и ще се видим в следващия епизод. Довиждане! Oh shit! I didn't expect that many. How do they know about our plans? We've got to warn Frank. He doesn't know there's a Nazi welcoming committee down here. Frenchie, get to the landing zone and warn him when he arrives. I'll get to the window and give cover. I know the place. I'll go as quickly as I can. Довиждане!